да кажа нещо, което може би не се знае, но което ние така го открихме преди няколко дни с колегата Християн Митев. Оказа се, че по времето, когато Христо Иванов е бил правосъден министър, са направени немалко поправки, законодателни, внесени от него като в Министерски съвет, законопроекти, по времето, когато той е правосъден министър, които до голяма степен са трасирали пътя за въвеждане на това, за което говорим. Истанбулска конвенция, трети пол, еднополов брак и други неща. И ще ви дам само един пример. По негово предложение е отменен един член, 158А, който от наказателен кодекс, който касае наказанието престъплението срещу деца, наказанията на педофилите. Да. И благодарение на тази отмяна на този член, тогава, когато видите ли секса между педофил и непълнолетен е едва ли не по взаимно съгласие или да го наречем без принуда, тогава вече наказанието е минимално. Или се освобождава от наказателната отговорност. Това, което казвате, е огромен скандал. Това се е случило по времето на правосъдния министър Христо Иванов. По времето на правосъдния министър Христо Иванов, внесен в Министерски съвет тази поправка и тя е минала. И благодарение на нея, да речем, ще ви кажа, тези тримата педофили или няколко там, колко бяха, 3-4 педофили от Велинград, един случай от преди няколко години, отърваха затвора. Давам ви пример за това какви хора искат какви хора и какви промени ще искат да направят в Конституцията. И още в законодателството. Това наистина е огромен скандал. И дано повече медии да обърнат внимание, защото за другото, по отношение на гей браковете и така, те не крият своята политика. Те подкрепят гей парада, нали? София Прайд. Но това вече минава всякакви граници. Има доказателство, има стенограми от Народното събрание, стенограми от правната комисия, внесен законопроект. Така че всичко е публично, както се казва.